Здравейте хора, съм Брато БГ и сега това няма да е като другите клипове, извините само телефона да погледна, да. Това няма да е като другите клипове да играем игри или да стримвам. Да, тук съм си приготвил другите неща, които ще правя след това клипче. Не обещавам точно кога. Да. И сигурно ще има няколко уроци, гивалели и игри. Особено видях, че сте харесали и ще се абонират точно за това, за Тривиадор, обаче на първи епизод си написах грешно името. Бях приготвил втори епизод, обаче беше 20 минути и трябваше да го обработвам. Тоест той беше 1 час, но трябваше да го обработвам, все пак го смазах на 20 минути. Но единственото, което не успях е, че трябва да си логна YouTube, трябва да направя, нали такова, трябва да, тук ще го сваля в тази страна. Трябва да си вкарам номер на телефона и да ми пратят някакъв SMS, дето е с копия за скръпни получих стрима, дето е с така, да е стрима включи без иска. И те, да, ще му видите малко стрима. Да, за сега съм се стигнал само... Опа. Сега съм се стигнал само тази игра, когато снимах клипче на нея, но не се получи. Го изтрих. Съжалявам за това, но... Да. И да. Давай да преминем към видеото. И това съм тук хора. Значи, очаквайте... Сега ще ви кажа. Очаквайте стрим. Очаквайте игри. Очаквайте уроци. И клипове с веб камера, но няма да е скоро, докато ми купят камера. И да. И... съжалявам за това кратко видео. И да, това беше от мен. Надявам се това клипче ви е харесало. Дайте палец нагоре. Абонирайте се и до скоро.